Да. Чудесно, но преди това искам да ви помоля нещо. Разбира се. Решавам кръстовица и не мога да позная една дума. Така? Извинявайте, решавам кръстовица и не мога да позная една дума. Сещате ли се за името на български музикален дует с 5 букви? Първата буква е М. Разбира се, че се сещам. Думата е... Дуетът е молец. Юзет! Еми, виждате, все пак предаването е след 12 часа. Просто си имаме такива закачки. Имаме си такива закачки тук между екипа и така. Извинявам се, дано това се изреже. Затворихте ли Пешегичков? Да, нов слушател се е свързал с нас, извинете. Здравейте, вие сте в ефир. Ало, пак съм аз, искам си песента "Хей, животна Кичка Бодурова". Аз майката, извинявам се, пусна и така. Няма да го пусна, няма да пусна такова. Моля ви се, няма да пусна "Хей, живот". Моля ви се, не ме прекъсвате. Няма да пусна "Хей, живот", защото ако я пусна, това живот ли е. Следващия слушател. Ало, Наско, здравей. Здравейте, много имам чу, че ви е паднал гласа. Какво ви се случва? Гласът ми е премодулиран. Защо е премодулиран? Предпочитам да остана анонимен. Добре, вие всеки слушател има своите странности. Вие бихте ли римували думата "кичка"? Да, с... Реших да съкратя, да стане по-бързо. Добре, ако искате да отговоря, моя да ви благодаричка. Но... Все пак и аз трябва да... Наско! Да, виждате докъде стигаме. Все пак гледаме да пускаме почти неща, защото